Този град от Ваньо Вълчев. Този град е за някоя лянтна романтика и любов край заспано море. Малък спомен за кораб дошъл от Атлантика. Вкусна мида и клюка пред чаша кафе. А за нас е съдба, ние тука се раждаме. Този град и морето са нашия ден. И от малки в пазвата скрили сме жаждата да отплуваме към хоризонто зарен. Любовта ни е проста, нехитра, пречистена и я стопля сребристия смях на деца. Стиховете, в които четем полуистини, не звучат като песни в нашите сърца. В този град, на брега на морето, събрана е като в амфора цялата прелест на юг. Вечно тръгваме в път, все при него оставаме. Просто нашата котва е хвърлена тук. Благодаря.